Мика, какво такое? Ми не нравится. Непослушна. Мамуна какая.
какво се фанеш, да чистиш ли нещо? Не, не да фана чиста, да се видя къде фана ми. Ако ми трябва, ако ми трябва, Макс Про, това ще го изхвърля, аз съм в майката. Това какво е, нека такава зарядно. А, някакъв заряд, ууу, това търсих, майка, но не знам къде ли. Никъде съм? Къде съм, пишките никъде не знам. Да. Аз ще изфърва. Тук има. Преходи. Там си го. Аз ще го оставам също. Райзер. Аз за музиката не знам работа или не знам работа. Ще го изфърва. Рам. Още една рам. Части на кило. А? Части на килограм. Стар. Да? Той е стар. Аз съм го подал 2 метра. Ясно. И ми е отказан екран. Колко ми се струва, колко ми се струва пантая или видеокарта? Ти провали го, той няма ли изход за монитор? Някаква малка. Ти е на времето. Сразу окоша, малка, но окоша. Мога да я ползваш за антики в eBay. Не след не изпървам не. Значи ти с други думи докара няколко кашона, за да мога тук да ги изфърлиш. Докара няколко кашона, за да мога тук да ги преровиш и да ги изфърлиш. Ще се преровам как трябва. Газарейки. А? Газарейки. Газарейки, не профутики, така. Това е пъртата на малкия. Телефона си намерих, къде е глава. И какво днеска не молизи за тест твоите? А? Днеска не ма ли излизате с твоите?
Говориха Киров. Вчера. А? Говориха Киров вчера. Кой е Киров? Слушайте. Да. Днес ми каза. Ма уволнен или той напусна? А? Не бе, уволнен бе? Ма нещо причина или е така? Не знам, той ми каза, че уволнен. Спестяват пари вече. Не, не каза, вика вчера, вика ма уволника. Викам, дава. Давай, вика уволника. Ти имал тъпа. Ти сериозен ли си? Давай. Ба си пичува ти. Значи от днес къде така за утре, така. Ба, така не знам. Ама право ме писна на хуя, всеки ми дава какво на хуя. Там... А, това не е добро. Не знам. Ти пък къв дрон си имал? Четворка? Четворка, да. Ето, бе, я, какво стане? Съпро. Няма стане, бе, това стане на мен. Що, бе, гума ли спокава? Не, бе, бе. Помпено на...